И мисля, че направихме един добър матч срещу един добър съперник. Все пак знаем какво направиха. И мисля, че днеска нашия отбор показа характер и влезахме и се раздавахме. Можехме да спечелим. Какво не достигна на Локомотив да спечели? Ами какво? Гола, втория гол. Мисля, че видяхте и аз пропуснах и не видях точно кой беше. Мисля, че и Мартин и Джозеф имахме нашите положения, които можехме да вкараме. Малко бяхме по-концентрирани, но не успяхме все пак. Един добър резултат за нас срещу отбора на Удогорец. Това седмицата не тренирахте пълноценно, отрази ли се това на играта? Ами, това се отразило. Видяхте, че днес показахме на мъжка игра и се надявам така след 3 дни срещу Литекс да остане вземе. Изчистени ли са всички проблеми, за които се говореше и за бойкот се спомена? Каква е атмосферата в отбора? Атмосферата е добра, не искам да коментирам за финансово, има кой да го коментира. Мартин Камбуров и Йордан Тодоров вече намекнаха, че напускат след лятото. Ти наясно ли с твоето бъдеще? Аз съм футболист на Локомотив Пловдив. До лятото има много време, има много мачове. Така че мисля за мачовете си. Мисля, че знаете, че така съм пропуснал доста от игрови план, в смисъл не съм играл отдавна и за мен е сега важно да играя. На какво се дължеше този подем днес в сравнение с мача срещу Левски? Създадохте много положения срещу Лудогорец. И все пак играем срещу най-добрият отбор в България и мисля, че това идва всеки гледа да се покаже срещу един такъв добър противник. Мисля, че успях. Другия път повече.